ако може да попитам. Значи, виждате ли сега как лъжи този, дами и господа? И ето хедшота на КПЗ и на КС. Както виждате, Yes е много добър, но и също така и Форест. Заради това Форест е в Нави. Обаче това е българският Нави Форест. Каква кофа само ми перна? О, ето го, после поредната му кофа. И моля YouTube да си каже мнението. Моля YouTube да каже, ако е хак, да каже. Да напише в коментара. Погледнете само какво се нарича да си про. Ръшкам го 2 пъти, т.е. не го ръшкам, ами го оцелих 2 пъти с АК-47 и го фърлих една граната и той направо почина. Както виждате, взех му 53 и му излизам и му бия кофа. И дами и господа, това може би е КПЗ, някакви там. КПЗ и на CS. И е много добър на вашата игра CS. Погледнете само какво прави. Играем до 10. Погледнете. Направо го смачках. Обаче не се знае, може и да ме обърне. Както виждате, игра с latency 26, а той игра с 30. Каква кофа само? То с как включи хака? Не съм, бе! Аре, лъжи, като и аз лъжа, бе. Базикам се както винаги YouTube. И сега ще ви покажа как се пригива човек. Както виждате, цъфъгато ми не е много хубаво, но става. Къде си, Мануп? Вижте го, то включи хака. В движение ще ми набие кофа и то с глок. Забележете само. Забележете, не съм хак. Опа! Малко се издаде. Както виждате, винаги пише гъменю. На блока, нали сте си като пишете 10 копче и стрелва по няколко пътване, без искам да си. Трябва да се справя на стройките, мамка ми се играме, да. Както виждате, той включи хака и след малко ще бъде баннат. Трябва да